За съжаление, както винаги съм казвал и аз и господин Ячев, кмета на община Малко Търново, а и разбира се и колегите от Царево, съм сигурен, че ще го потвърдят. Едно от най-важните неща е не само да промотираме природата и нейните дадености, т.е. Странджа и нейните дадености като природа, а и това да доведем физически хората до тук. Знаете, че последните години политическите процеси са доста динамични и това наистина създава голяма трудност в осигуряване на финансиране и поддържането на инфраструктурата. Правим всичко, което ни е по силите, правим възможно. Дори и в момента виждаме, че пътя не е в особено добро състояние, не толкова заради неговата техническа инфраструктурно състояние, а заради изграждащата се 5G мрежа на трасето. Надявам се това скоро да приключи, за да може след тях ние да влезем с годишната поддръжка и капиталната ни програма. Да, наистина трудно е, но пък в крайна сметка виждаме, че има и някакъв напредък. Не може да не отбележим и напредъка в ремонта на пътя Босна-Визица, който наистина придоби доста добър технически характер. Вид много по-лесен за пътуване и разбира се в много по-добро състояние след основния му ремонт. Очакваме все още и раздвижване по въпроса за Малко Търново, Царево през Граматиково. Там все още нещата, доколкото знаем, доколко сме информирани от АПИ, защото ние не сме компетентни, не е в нашия ресор. Надяваме се и там да получим скоро добри новини за начало. Така че случват се нещата, наистина е бавно, но пък Странджа и странджанци и нейните хора са търпеливи и устойчиви. Надяваме се да постигнем в крайна сметка, да чакаме хубавите резултати. Господин Йотов, имате доста фестивали, които обединяват хората. Говоря и то не само хората от община Малко Търново, но от целия регион от Бургаския. Обмисляте ли нови интересни фестивали, които... За тази година ние ще продължим да бъдем устойчиви в традициите си на фестивалите. Сега на 30 май в Малко Търново предстои вече утвърдилия се в традициите си фестивал Вкусна Странджа и Хорова Странджа, двойния фестивал, който ще се проведе в град Малко Търново на 30 май. Използвам случая да поканя всички желаещи, всички заинтересовани да дойдат, всички хора да се насладят на една наистина ферия от вкусове и разбира се от народните танци и песни. След което, разбира се, традиционно през август месец продължаваме с честването на Илинденско-Преображенското въстание в местността Петрова нива, което тази година надяваме се да бъде още по-добре отбелязано, с по-голямо присъствие и разбира се летните културни празници, които обещават доста пишна програма и интересни моменти, за които скоро ще разкрием и цялата тайна.